прибегаряне по селцето, определено се изморих, реших да седна на това място, при което преди един час, като видох, имаше доста хора, но явно вече, понеже часът наминава 5, наближава 5. И естествено бизнесът тук е да затваря. Наистина, че ресторанчето е хубаво, предполагам, че вече петък и събота има хора. Най-хубавото идва от това, че има хубав изглед на към селцето. Ето това е идеята, добива си идея за... Идея се добива за педоля. Все ми излиза в главата, докато го кажа думите. Ето е църквата, на която бях току-що преди малко. Естествено, Тродос. Заведението е празно, но ще пие една напитка, в крайна сметка. Това принадлежи към хотела. Виждате къде се намира педоля. 6 км от Немесос и 80 от Никоси. Манастира Хико също е наблизо. Сядам там и си чакам напитката.